И какво става, хора? Тук сме с Калин Петров. Аз съм Калин, както вече обещахме, че ще ходим отново до Доброславци. Чакаме в момента 30-ката. След някакво фейло обаче той реши да записва там нов процес, не знам. Ще видите как ще излезе видеото. Отиваме да разгледаме един самолет. Вътре в поделение. Да. Значи по принцип в това поделение имаше танкове, имаше бронетранспортьори, не знам как се произнася. Проблем е, че има шибана ограда, има едни кучета. Не знам военни дали ще има, затова... Да, късмета ще се включим. Дано да изкараме късмета. Стигнахме вече до пътя към базата и сега разбира се, че ще мине кола секунда само. Да, след приблизително още 2 седмици бавене и още един фейл. Общото с тази простотия сме се занимали. Вече почти месец се занимаваме с това видео. Да, буквално ни писна вече, сега вече ако не стане повече... Трети път не искам да фейлвам, писна ми. Сега вече трябва да се стегнем задниците и да влезем без да ни инкарват, защото ще ни себе майката. Много тежко. Не, просто загубя. Времето стана по-съдебно, не знам. Облечени сме и... Вече сме точно тук. Само забележете, има следи, нещо е минавало през полето нас последно. Трябва да влезем от там някъде. Има следи от джип или кола. Да, между другото. Мале, верно. Не може да се влиза от... Не, това може да е комбайн, бе, не да е такова. Комбайна, Помня, като бях в детската, те питат, е ли комбайн, и аз не знам. Добре, хора, връщаме се с малко. Вече като сме там, чао. Първо в момента търсиме буквално входа, трябва да сме супер тихи, както вече бях казал в миналите видеа. Само, ето вече сме тук. Ело и Калин зад мене. Сега търсиме входа къде е. И не мога го намерим, защото тук е супер гъста гора, супер много клони, дървета, всякакви гадости и не знаме как сега ще влезем да се промушиме вътре. Ще видим дали не е това тук. Абе, дали не беше това? Някъде тук. Тук ли? Аз съм сигурен обаче. Не ми мяза да е това. Брат, не знам дали от тук, ама действаме. Не е от тук, нали? Не. Сигурен ли си, че не е от тук? Не, стои. Мисля, че намерихме пътя. Въпреки, че е доста... Какво? Тук ли беше? Не, ама дай ще минем от тук. Дай сме. Да, ще минем преди нас. Ето е дърната ограда. Да, ще помоля. Аз ще помоля да го държиш, като минавам. Добре. Отново сме на тази ограда, където минали път фейлнахме мизерно, защото не знаехме къде да минем. Така че не знам какво ще направим. Много беше положението, беше трудно. Само ще помоля някакси да го... Нали помниш трика с ограда? Да. Да дръпнеш. Или не можеш? Не, става, давай. Не го изпускай само. Няма. Няма, спокойно. Не си навчай се, че места. Чакай. Какво? Давай. Кажи ми. Няма, давай. Няма. Бро. Успя. Не, няма. Фак, падна водата. Дали? Да, яде. Скоро минахме оградата с онзи трик, който помните. Сними оградата. Да. Хора, това вече става по-тегло. Това път ако чуем кучета, няма да се спомня. Ако чуваме кучета, да, няма да се пукаме от тук, защото не бих искал това да го минавам за 16-ти път. Затова действаме в момента, каквото ще да става. Сега разбира се, ако ни гонят. Тихо.
Фак, трябва долу да мине. Ай тук. Аре по-бързо. Защото нещо усещам напрежение някакво. Не знам. Ето е кулата, хора е там. Чакай да приближа повече. Аз нещо не мога. Хора, сега знаете схемата. Толкова продължаваме право надолу. Да, в момента знаем откъде да минеме. И когато стигнем на самия път, отиваме директно към този изоставения самолет. И трябва да сме много бързи, защото може да се пусне алармата. Има някъде аларма и трябва да внимаваме да няма да текнем. Още час нямам батерия. Не, бързо ходене. Буквално вече почти около месец се занимаваме с това шива на видео. Да го заснемем цялото нещо. О, фак. Шива на самолет. Дай по-бързо. Само се разлаха кучетата обаче. Мале, фак, чай. Само се разлаха кучетата. Да, това ти казвам. Ето го и клин, аре по-бързо. Фак. В момента сме се насърли двамата, защото по всяко време може някъде да дойде. Сега сме директно надясно, хора. Там има два автомобила, които ги бяхме спотнали там. Така че няма да се занимаваме хора там. Давай бързо. Гледай да не газиш много по листата, защото се чува. Тук има нещо изоставено, после ако остане време, ако не са ни хванали. Давай. Ето го самолета. Буквално се вижда от тук. Сега трябва да сме много бързи. Бързо, бързо, бързо. Аз ще пробвам после да мина и през това. Да, има много обрасло обаче. Давай, давай, давай. О, майко мила. Чакай, това трябва да го снимам. Хора, успяхме да го снимам. Yes. Yes. Пази се. Искам да го снимам. Втора част, извинявам се, че успях. Не знам. Е там са столбите. Мале хора, вижте го. Гигант. Успяхме, хора, успяхме. Доста съм горд със себе си, защото това е 16-тия път, който идваме. И 16-тия и 17-тия път най-сетно успяхме да не фейлнем. Аре, идвай! Насам. После ако може ме снимаш. Ще може да се качим? Да, аре. То не се вижда много в толкова гърстава кама. Аре, бързо. Само си гледай в краката. Шатаут за Али Лола бил тук. Мале, чай, това трябва да го снимам. Хора! Вау! Супер яко. Чай ти направя снимка отвъд. Застава камера. Я направи ти на мене. Да, чакай. Ти ми някакси как да застана. Чай.
сме сами. Не, айде ела. О, тук е кабината. Вау! Чакай, бе. Ево ме снимаш. Снимай ме. Бас, якото хора успяхме. И сега се умикам от тук, защото вече става много рисковано. Самолетът е доста по-малко, отколкото очаквах, но пак си струва да дойдете. Пак казваме, ние не поемаме отговорност. Трябва да сме много тихо, защото... Мисля, че просто заваля дъжд. Аре. Че само да видя какво има тук. Това е така последна една снимка ще направя. Айде. Успяхме, хора. Само че сега трябва да направим ескейпа и то да го направим смут. Чакай. Аре, тръгва ми се. Ела. Буквално ще мине отдолу под самолета да го видите. Супер яко изглежда. Много яко, хайде ги. О, чай да го снимаме това. Перката е тук. Вау. Да, вижте. Някой да напише в коментарите какъв модел е този самолет. Да, но изглежда много як. Че е изтребител, не знам. Който е запознат да напише това в коментарите. Аре, влезем в сградата, брат. Ще имаме време, аре. Аре, бе, брат. Хора, това беше с самолета. Да, няма така че вече един месец. Успяхме, mission completed. Да направим шибан по нещо само. И сега влизаме в тази сграда. А трябва сме много тихи обаче. Тук има две сгради, те са и 3-4, много са крипански. Мамка му. Ето самолета е там. Сигурен си, че искаш? Аре, правиме го, брат, тук сме. Стегни се. Ако ни хванат. Мисля си тръгвам просто. Не, аре. Аре, бе. Няма споко. Така сме тук, хора. Влизаме в тази сграда, нямам си не идея какво е. Само някаква шитня. Това е като Dying Light малко. The Beast. Тук просто празни стаи. О, мале, колко е тъмно. Аз мисля, че не си струва чак толкова. Аре. Бата, то нищо не се вижда. Не мога, даже ще го имам с тогава. Има някаква снимка, че да снимам. Не, нищо не се вижда. Тук дали ще ни намарят, ако дойдат да ни четнат. Дали ще ни видят тук? Не знам, дано не. Ага, има таванско. Или таванско. Ага. Да, не просто догоре. Чакай, аре да няма тук. Хора, не се вижда нищо, не се оборудвахме с фенер. Ама аз нарочно не взех фенер, защото тук мога да ни кърнат. Защото ми се трудна да го явам. Толкова дълго не съм се трудил на какво видео да го направя. Толкова трагично. Тихо, бе, тихо, не може и толкова силно. Мале, какво е пропаднало това? Не знам, нищо не се вижда. Чакай, мърни малко. Хора, това трябва да ви го покажа. Вижте това. И вижте е това. Това изглежда уникално. Това най-вероятно е самолета, който е изоставен там.
То много не се вижда, ама мисля, че е това. Какво? Това е рисунката много яка. Да, о, виж. Някой, който е запознат, да ми обясни за как появите растат тук някакви такива индивиди. Не знам, ръхомата. Може ли да се качим нагоре, да се малко по-много? А там тия столи за къде са? Не знам, не искам да се бавя. Офаре, бе. Да, тук сме така или иначе. Майко, това е пропаднало. Не искам да развам нещата. Бате, много не се вижда. Ама то тук не мога, тук да излезеш ще отидеш къде? Са някакви кенефи. Това сте внимание. Бате, не знам, тия столи изглеждат много крипи, брат. Брат, не това ти изважда там, ама... А, да, това ти изважда отзад. Просто да не ходим нагоре на бързовите си. Аре. Може и да извадим късмет, защото днес е събота и има шанс да сме сами. Днес, както си бяхме по път, намерихме друга локация, на която ще отидем следващия път, така че като компенсация... О, да, ще има скоро още една локация. Няма се бавим толкова и ще бъде... Някакви обувки. Ще се ремаширам, защото знам, че се бавим, но представете си колко... Само да не ни спотнате оттам. Върта се върви на майка си, баща си има. Добре, качвам се на следващия етаж, това може би е последния. Пак казвам, аз тук повече няма да идвам, защото ми омръзна вече. Това е 17-тия път, който идваме. Мисля, че сме идвали вече 3 пъти, 4 пъти, не знам. При нас съм идвал и преди. Откуто всички пъти съм фейла, ние сме фейла. Добре, това е. Я чай да го снимам. Мърди малко. Това е малко по-презентабъл, не знам. Да, давай. Така че да намерим бонус сграда и две. Само празни стаи. Таванско помещение все пак. Да не се. Трудно над нас. Ако нещо стане, ако чуваме нещо, се кашираме тук и да излизаме поне за един час. Да, ама то се чува, брат, има кучета след се. Те ще ни надушат много бързо. Помярите, като се развалят, се поразват. О. Ти отбеляза ли къде на оградата тръгнахме? Или Ами забравих? да, това е тук някаква пропаднала врата. Кажи ми дали го направи или не. Не, Оградата, забравих. Ти мамо, не. Ама нали няма да излеземе, ще излеземе без да бързаме. Ами аз горе-долу го помня пътя. Ще излезем без да бързаме, няма да стане. Да, няма бързаме. Защото Толкова далеч. така се чува мега много. Какво беше това? Просто дай да си тръгна. Сега си е баба майката вече. Сега си е ба майката. Аз каза няма влизам, защото не си струва някоя малка. Брат, не го ли чу това? Да. Какво правим сега? Стои да видя през пъгълът. На къде отида то? Аз не чувам нищо. Не видя ли колата? Не видях нищо. Не видя колата, ти сериозно ли? Тук мина. Бате мина кола, някакво БМВ мина. Ама дай да си тръгвам това, като е възможно. О, май гей, чай това да го снимам. Няма да се бавим повече. Не, всъщност. Това е финалното. Това трябва да се прави. Аре. Ама много малко точно не се. Бате, това изглежда супер крипи. Holy shit. За снимка ще е много яко. За снимка. Знам. Можеш ли да ми направиш, докато съм и аз там? Да, може. Ево, я качи се там посредно. Да, чакай. Ти трябва да ми направиш. Да, сега. Чай само се кача. Направи ми една така. Не трябва да слезеш сега, защото то тук е дедент, няма повече път. Това е каквото страшно. Аз се кача отгоре. Направи снимка там отгоре. Чакай, бе. Сега. Там няма нищо, нали? Не, ама ще трябва да се умитаме, защото надушвам, че тия букути ще дойдат след малко. Просто ти си кръстил. О, чакай, така ще направим. Да.
Чакай, е така, седи, е така изглеждаш уникално. Напред е така. Пас ягото. Хора, тук височината е около 15 на 20 на метра. Сега ще видим. Се чукта клюнката колко време плава. В момента сме се насрали, така че тази ще се умитам от тук. Тихо, бе, тихо. Говори по-тихо. Добре, умитаме се, хора. Главния вход. Фак. Това буквално светна автоматично, не съм я пускала се. Чакай малко. Ще си вържа обувката. Помощи на къде бяхме? Тихо. Дай, бързо. Давай. Окей, успяхме. Почти сме тук. На видеото най-вероятно се чува колата как минава. Аз се видях, но не успях да я снимам. Мале. Тук ще е по-тегло. И на мене. Аре, излизаш. Няма да рискувам. Етеш. Да, и аз. Само не забравяй да ми дръпнеш оградата. Навърде това как беше възможно, искам какви чудеса правим ние. Какви други канали правят такива неща? Смисъл има кой, ама това беше лудо, така че моля ви лайк, сабскрайб, защото живота си даваме всеки.